И спортен свят започва с актуалното напоследък дерби Лудогорец Левски от дългоочаквания първи кръг от пролетния дял на родното футболно първенство. Сините паднаха от разградчани и това вече май се превръща в традиция. Марселиньо, удар на Марселиньо, рикошет в стената и 2-0 за Лудогорец. А когато падат, сините играчи изпускат нервите си. Ето как, уважаеми зрители, почтително се обърна към съдията синия капитан Веселин Минев, след като човекът в черно се осмели да му покаже жълт картон. Не сигурно. След такива думи съдиите в нормалните футболни първенства гонят от игра. Явно нашите съдии толкова са свикнали да чуват такива неща, че думи като си ги приемат за приятелско обращение. А на матча Славия Черноморе до ден Дунгала от белите демонстрира един майсторски пропуск. Звездащо подаване, възможност за Сердеров. Доден Дугала, ще бъде ли открит резултата? Пропуск! Доде, ама топката не доде в мрежата. Доде дойде чак от Франция, а можеше да си стои и да си пропуска колкото си иска във френското първенство. А можеше малинко и да отиде в Италия. Там също има големи майстори на пропуска. Като Един Джеко от Рома, който направи невъзможното само и само да не открие резултата срещу Палермо. Поритеса ди струна. Шумайкон, ла мете мезо. Джеко! Кламорозо ерроре! По Рома. Ha sbagliato un gol fatto l'attaccante bosniaco. А сега пазете пищалките, защото напред в бутонките влиза рубриката Златното ренде! Пръв на смяна в дърводелския цех застъпи Козмин. Малци! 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 От Лудогорец. На мача срещу Левски той постигна немислимото и с една тесла си сдяла цели два картона жълт и червен. Йордан Минев към Светослав Дяков. Спорно подаване на капитана на Лудогорец и изключително грубо влизане на Козмин Моци. Безобразно влизане, вижте къде е кръка на Козмин Моци, други съдии биха могли да санкционират и по-сурово Козмин Моци, късмет за Рома. Както кръстиха трибуна на него, Моци явно се ползва с привилегии в българския футбол. Получава от всичко по две. Да, това е правилното решение. Козмин Моци е изгонен с директен червен картон. Втори на дърводелския тезгях се изяви баскетболистът Калоян Иванов. Насреща от турското баскетболно първенство, той наби такъв апперкът с лакът на противников играч, че събра очите на всички боксови менеджери. Дали баскетбол, дали футбол, важното е, Ненчо, кръв да се лее. Мали. Време е за малко роден баскетбол. Ето при каква звукова обстановка премина второто полувреме на матча Лукойл Академик Балкан Ботевград. Тройка. И много равенство минута. Ничо! Бо! Има чувството, че са на централна гара! Боречи! Гара централна сам! А! Номинирам ботевградската публика за най-чудна България! Точно така, Малинко! 5 без 15! Да! Завършваме с коментара на Симеон Найденов на матча Берое Спартак. Уруш Величкович трябва да изпълни 3 наказателни удара, за да вкара матча в продължение. Време. Сега ще видим дали има муда овой момък. Да. Ово е коментар, ово е велики коментатор, ово е и спортен свет. Смехотворен, кога си иска. Кръвав кога не трябва. И циничен до доказуване на противното. Сега ще видим дали има муда овой момък. Да. Ей, смешко, смешко! А? И какво ще да кажеш? Дори да е смешко, трябва да има муда. Имаш ли? Е, хубав въпрос, какво ми задаваш. Естествено, че имам, ама не толкова големи, че да работя в центъра за градска мобилност, малинко.